успяхме, приятели. Точно в момента разтварват нашите автомобили от търга, които ги донесаха. Ето виждате капитицата. Последна се е качили. Първа е свалят. Сега ще видите и други автомобили, които имаме за наши клиенти. Тук вече мога да ви покажа повече. Виждате всички лампи и светът. Ето колеги, понеже тази кола е обявена вече за продажба, виждате движение, колегата кара. Отиваме да я напълним газ, защото свети на резерва е. Хладничко тук, колата. Вижте състоянието, още един път показвам. Свеж автомобил, истински на реални километри. Виждате километража. Състоянието и да го видите от първо лице, единствено число. Нали? Да няма после, ама това, ама тя била на 350 хиляди, била давена, скачала от мостови, нали, да нямаме такива приказки. Ето виждате автомобила, състоянието му, в което е. От автобуса го свалиха, снимах ви и отиваме на газ станцията да сипим гориво, за да има после, нали, и от митницата, докато я извадим, докато я преправим клапана. Автомобила е в много добро, да не кажа изключително техническо състояние. Нали, той и самия пробег говори за това. Вече на английски показва менюто. Климатика тук студено. Колата се движи уверено. И гъщица като изложим, ще се движи още по-уверена. Истински 137 717 км. Пуснате вече за продажба, който иска на промоционална цена. Нали, може този автомобил да го плати, докато той пътува за България и да получи един истински качествен автомобил от Корея. Когато вече в България бъде автомобила на место, цената ще бъде друга. Знаете каква е цената? Пак я казвам, 25 000 лева, готов за регистрация. Ето, приятели, вече половин резервуар имаме газ. Нали, да не тръгва празна. Автомобила се движи много уверено, много сигурно. Хидротрансформатора работи безупречно. Успяхме така да го пробваме. Спирачките безупречни. Виждате го, пак казвам, този автомобил вече можете да го платите предварително на промоционална цена от 25 000 лева 2019 година, декември месец автомобила на тези реални истински километри, които нали, много държа да се знае това нещо, защото на тези километри автомобилите много рядко и трудно се намират, а на вас там ви се предлагат на половината на тези, а те са 5 пъти повече нагоре. Та тук виждате реалните километри на автомобила. Съумяхме да го изиграем на търга, оставиха ни да го изиграем този, защото и други хора имаха интерес. Но късмета си беше наш и ние купихме тази, която е за продажба свободна в България. Другите автомобили, които показах от автовоза, не мога детайлно, само отвън, защото това са собственост вече тези автомобили на хора, клиенти, които са си ги платили и от тук нататък ще си ги чакат да си им дойдат в България. Така че виждате реално какво, как правим ние, по какъв начин го правим. Имате ли желание евентуално към някакъв автомобил, какъвто и да е той от Южна Корея? Има начин за връзка с мен, телефони, WhatsApp.